Елена се обръща и Мици я няма. Преди минута котката беше на дивана. Сега тишина, нито зад хладилника, нито под леглото, нито звук, просто изчезна. И Елена, като всеки стопанин на котка, прави едно и също нещо. Започва да търси из целия апартамент, като шепне тихо: «Мици, Мици, къде си?» Ако имате котка, знаете точно това усещане. Изчезването без предупреждение, без причина, поне видима за нас. Просто нямаше я. А когато се върне часове по-късно, изглежда напълно спокойна, сякаш нищо не се е случило. И ето въпросът, на който повечето хора никога не са си давали сметка. Какво точно се случва в тези часове? Защо котката избира да изчезне? И дали зад това поведение стои нещо много по-дълбоко, отколкото сме предполагали? Науката е намерила отговора. И той е изненадващ дори за специалистите. Когато попитате стопанин на котка защо животното изчезва, обикновено получавате един от двата отговора. Котките са независими или просто искат да бъдат сами. И двете твърдения съдържат доза истина, но науката показва, че са едва повърхността на нещо значително по-сложно. Котките не изчезват, защото не им пука за вас. И не го правят по случайност. Зад всяко изчезване стои конкретна невробиологична и еволюционна логика, програма, написана в мозъка на котката преди хиляди години, която продължава да работи и днес, дори когато животното живее в затоплен апартамент с пълна купичка храна. Изследователи от Университета на Илинойс и Шведския университет за селско-стопански науки са провели дългосрочни проучвания върху поведението на домашните котки, използвайки GPS проследяване и анализ на хормонални нива. Резултатите са категорични. Котките, дори напълно домашни, поддържат ясна вътрешна карта на пространството около себе си и изпитват физиологична нужда да я актуализират редовно. Но нещото, което наистина е изненадало учените, не е самото движение. Това е, което се случва в мозъка по времето на тези изчезвания. Котката е един от малкото домашни животни, чиято еволюция почти не е изменила фундаменталните ловни инстинкти. За разлика от кучето, което е претърпяло хиляди години селективно развъждане, за да живее в социална среда, котката е одомашнена значително по-скоро и по съвсем различен начин, не като работно животно, а като контролер на вредители. Това означава, че нейният мозък е запазил структури, които при другите домашни животни са значително редуцирани. Когато котката изчезва, тя влиза в това, което невролозите наричат patrol state – патрулно състояние. Амигдалата, центърът на тревожност и бдителност в мозъка, намалява активността си. Хипокампусът, зоната отговорна за пространствената памет и навигацията, се активира. Животното не почива и не скучае. То е в режим на тихо сканиране, обхожда, маркира, запомня. Ето как изглежда изчезването на Мици отвътре. Котката не търси дистанция от Елена. Тя следва древна неврологична рутина. Обхожда своята територия. Дори ако тази територия е само апартамент от 60 квадратни метра и актуализира вътрешната си карта на всеки миризмен маркер, звук и промяна в светлината. Проучване, публикувано в Applied Animal Behavior Science, показва, че котките прекарват средно между 30% и 50% от будното си време в тихо патрулиране, дейност, която на външен вид изглежда като нищо правене или просто отсъствие, но в действителност е невронно много активна. Сега идва частта, която променя всичко. Учените са открили, че котките не просто картографират физическото пространство, те картографират и социалните сигнали в него. Когато Мици изчезва в другия край на апартамента, нейният мозък обработва не само миризми и звуци. Той регистрира и последния тон на гласа на Елена, и нивото на напрежение в дома, и дори характера на стъпките по пода. Изследване от 2019 година, проведено от японски изследователи от университета Азабу, разкрива нещо поразително. Котките разпознават гласа на своя стопанин с точност, съпоставима с тази при кучетата. Те реагират на емоционалното му състояние и адаптират собственото си поведение съответно. Когато стресовото ниво в дома е по-високо, честотата на изчезванията се увеличава. Тоест, когато Мици изчезва, тя не бяга от Елена. Тя регулира собствената си нервна система, като поддържа оптимална дистанция за комфорт. Дистанция, която не е студена, а прецизна. И тук стигаме до нещото, което превръща тези изчезвания от раздразняващо поведение в нещо съвсем различно.
Котките са животни с вторична привързаност. Това означава, че тяхната близост не се изразява чрез постоянно физическо присъствие. Тя се изразява чрез избора да се върнат. Всеки път, когато Мици се връща при Елена след часове наедине, тя не прави нещо банално. Тя активно избира да бъде там. Нейният мозък е преминал от патрулен режим обратно в режим на социална свързаност. И тя е избрала точно това място, точно този човек. Шаро, кучето на Александър, работи по напълно различен механизъм. Неговата привързаност е постоянна, изразена, физическа. Котките изграждат връзка по друг начин, чрез избор, не чрез зависимост. Именно това прави завръщането им толкова значимо, дори когато те самите изглеждат безразлични. Сега, когато знаете какво се случва всъщност, можете да наблюдавате котката си по съвсем нов начин. Обърнете внимание на кога изчезва. Ако котката ви се скрива по-често в дни с повишено домашно напрежение, движение или гости, това е регулаторно поведение. Животното не се страхува, то управлява сензорното си натоварване. Обърнете внимание и на това кога избира да се върне. Котките, които имат сигурна привързаност към стопанина си, обикновено се връщат именно когато средата се стабилизира. Ако котката ви се крие значително повече от обичайното, повече от 8 до 10 часа, с промяна в апетита или при допир, това вече може да е сигнал за физически дискомфорт и е повод за консултация с ветеринар. Нормалното патрулно изчезване е тихо, цикличено и завършва с активно завръщане. Това е ключовата разлика. Следващия път, когато Мици изчезне и Елена започне тихо да я вика из апартамента, нека тя знае, котката е наблизо. Тя не е тръгнала, просто е в режим на тихо картографиране на света, в центъра на който е именно Елена. Котките не изчезват, въпреки връзката, която имат с нас. Те изчезват, защото имат тази връзка и се нуждаят от пространство, за да я поддържат по своя начин. Може би в това се крие нещо, което заслужава не само разбиране, но и уважение. Животно, което всеки ден избира да се върне при вас, дори когато не е задължено. Това не е студенина, това е доверие. А вашата котка колко часа изчезва и усещате ли разлика в момента, в който се връща? Разкажете ни в коментарите. И ако видеото ви е помогнало да видите животното си по различен начин, абонирайте се за канала. Всяка седмица разглеждаме нова научна загадка от света на домашните любимци.